Здравейте, мили хора! Днес с вас ще подготвим тези вкусни макарони с зеленчуци и риба тон. В вряща вода слагаме 250 грама макарони. Може и спагети по желание. Добавям около 50-60 мл олио и една чайна лъжичка сол. Разбърквам, затварям капачето и изчаквам. След около 10 минути са готови. Сега ще ги отсеждаме и водата ще си запазим за след малко. В един дълбок тиган слагам около 70-80 мл олио, 2 супени лъжички краве масло, добавям един голям лук нарязан, една червена чушка и една зелена. Запържвам ги добре за около 10 минутки и добавям 100 грама доматена консерва на купчета. Може и пресен домат, ако имате, или доматено пюре. Тук слагам риба тона, който е 180 грама и ги разбърквам добре. Добавям малко от водата, която сме отделили. Разбърквам и слагам макароните. Рецептата е много лесна и много вкусна. Пробвайте я, много ще ви харесва. Тук добавям една лъжица и половина сол. Повече подправки няма да сложа, достатъчно си има лук, пипер и риба тон. Ако сте харесали видеото, моля абонирайте се за канала и дайте един палец нагоре.